Всяко лято Наси Свеж и хиляди други момчета остават без достъп до топла вода. Това води до затруднения в поддържането на хигиена и спад в самочувствието. В началото мисля, че се справя, ама тази вода беше супер студена и просто не става. Не мога, много е зле. Много момчета не успяват да прескочат психологическата граница и предпочитат да останат вкъщи цялата седмица, вместо да вземат студен душ. Пропуснах мега важния матч и тия моите паднаха, брат. Те само половината отбор са отишли сес. Не съм само аз, той е в целия квартал, това е ужас. След това трябваше да остана вкъщи даже и в петък, брато. Нямаше начин да отида с Калина на този купон в това състояние. Не ставай жертва на режима на топлата вода. Остани свеж до 48 часа с Акс. Последвай профила на Акс във Facebook или Аксент в Instagram, за да следиш къде и кога можеш да вземеш своя безплатен Акс, боди спрей или душ гел.